E legal, para ver musical em pausa, vão te orvodite. Хълмите и неговата съпруга 200 лева. Музикални поздрави от Чорбаджиите за най-красивите младоженци и за цялата фамилия. Нека бъдат живи здрави за най-перфектните сватове. Специално 30 точки за оркестъра. Париж. Благодарим, паря Аргемче. Живи здрави. Никой Митко подарява също 150 лева. Нека са живи здрави.
Yeah, baby.